чувство, тя не оставявай. Не ме отвърни от присъствието си, Боже мой. Отвърнира остана спасението ни. И нека този дух, дух да не води, изпълни ги със всякаш и дух.
Боже, благодариме Ти. Нека Бог да благослови, нека кажем амин. Хвани ръката на ближният ти, кажи: Бог много те обича, до това тази сутрин си тук. Нека Бог